Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по българската национална телевизия. Потвърждават се очакванията за слънчево време през почивните дни по Черноморието и в източна България, но и за много районни извалежи в останалата част от страната. Предупрежение от първа степен код жълто за възможни значителни количества е обявено утре в няколко области от Юго-Западна България. Валежи и грамотевици ще има и на много места в западната половина от страната. В останалите райони ще преобладава слънчево време. Максималните температури ще са между 26 и 31 градуса, а вятърът ще бъде слаб до умерен от север-северо-исток. По Черноморието вятърът също ще бъде слаб, но от северо-запад. Там ще бъде слънчево и по топло в сравнение с днес с максимални температури от 25 до 27 градуса. Температурата на морската вода е 21-22 градуса, а вълнението на морето ще бъде слабо. Над планините в западната половина от страната ще има краткотрайни валежи и грамотевици. Над останалите райони ще е предимно слънчево с времени увеличения на облачността. Ще дълга слаб до умерен вятър от изток-северо-исток. Максималните температури по най-високите върхове ще са около 6-7 градуса. Градуса. На Балканите ще се развива купаста и купесто дъждовна облачност и на много места в западната и централната част на полуострова ще превали и прегърми, докато над източните райони ще бъде предимно слънчево. У нас в неделя температурите ще останат почти без промяна. В източна България и по Черноморието ще се задържи слънчево, но в останалата част от страната ще има райони с превалявания и грамотевици, в началото на новата седмица на много места се очакват проливни, валежи и грамотевични бури в понеделник в северо-западната половина от страната, а във вторник и в източните райони. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ!